Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Left 4 Dead 2 и продължаваме, както виждате в момента сме в мола и ще има голяма битка, защото... Тая още сега почна. Защото предния път достатъчно го ядосахме и днес са готови за отмъщение. Брат, ако обичаш, не ме стреляй. Естествено, аз си гона рекордите да направя най-много убийства на зомбита. Get Molotov, we are. Молотов, о, еа! Бърн! Get wrecked. Е, Ник, защо ми го стил на врат? Ник. Те факам. Елиса, врат! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the... Oh. Тука мога да се чупи. Да си взема адреналин. Откъде скачате, бе? Стига да аз днес не мога да убия нито един. Е! Всички хубави зомбита вие ги взимате. Ретарди. Така. Аз принципно нямам оръжие. Това скоро ще ми свършат амунициите. Я да те вземе снайпера. А той колко е снайпер и той знае. О, добре! Е, това е! Вещица! Ужас. Да, ме изнасили. Паси здравата вещица, брат. Фак. Поне с това не се налага да повтарям.
стрелям поведнъж и всичко е rest in peace. Та ще умира ли? Колабирам ли? Нищо няма бе. Споко. Елате с мен. Елате да ви заведа на едно място, дето... Рип. Хънтър. Този снайпер ми харесва. Чарджър. Опа! Тук обаче не гръмнах много. Браво! Ужас! Чакайте, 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 тук мога да има нещо друго. Нямам. Елате! Да ви изям. Come here, little bitch! Няма изчистихме етажа толкова бързо. Тук има такова... Тук има молотов. Let's go! Reloading.
Fuck! Oh my god! Oh my god! Team! Team! Team fuckers! Team retards! Ще ме наказят! Kill me! Е, баси, ретардясалия тим! We can't! Oh my god! Fuck! Woo! Spray me! Whoa! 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 La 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 la. О май гад, сега на къде? Всички ли сте живи? Ака! Два хънтера, брат! Два хънтера! Баси! Три хънтера! Reloading. Oh my god. Хора, те са толкова много. Fuck, бягайте, бягайте, бягайте. Get back team. Това направо топи краката. Остана бе, защо го използвах? Аз нищо не съм направил. Бързо!
Бързо! Come here, come! О май гад, хор, направихме го, не знам как. Убил съм 239 този път. Доста трудно беше. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, оставяйте 3 коментара и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Буричак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!